точка 7. Ето е къде е. Няма да е тя, но да го направим все пак и с нея. Това нещо. R7. Но аз имам и горна точка, която е с много малък радиус. Тя е с много малък. 1, 2, 3. От 2 съвпадна с O7. А пък на 7 звезда има ли смисъл изобщо да го правя? Може пък да има смисъл. Няма смисъл, защото радиус се получава много миниатюрен и този 7, радиус 7 звезда ще дойде прекалено един път, два пъти. Никакъв смисъл няма. Така, значи какво стана? Точка 4 спечели състезанието. Така излезе. Значи в този случай аз и хващам радиуса и го премествам малко така. Премествам го и го нанасям на... Тук катета на този триъгълник е много малък и хипотенузата се получава равна на катета. Но всъщност имате, ще го нарисувам тук малко по-настрани, имате едно пренасене на радиуса, а всъщност реалната точка на правата е тук, правия ъгъл тук, и като нанесете реално хипотенузата върху катета, хипотенузата винаги е по-голяма от катета и тая точка е малко по-навън от реално. Разбирате, тук има едно много миниатюрно нещо, което тук не се вижда, защото това е прекалено малко. И това нещо сега, ето това, тази права линия е конус 18 градуса, който ви определя вписването на обекта, защото една точка от обекта опира в този пространствен конус и би трябвало в самото перспективно изображение една точка да се окаже най-отдалечена, всички други да се окажат по-навътре от кръга, защото този конус, равнината го сече някъде и така се образува кръга на недеформираните проекции. Това нещо тук е точката О. А точката О4 съвпада с точката О'. И съответно от точката О пускам два лъча към двете обежни точки, които още не съм намерил. Пускам два лъча наляво и надясно, които ще се пресекат някъде с хоризонта, който още не съм намерил. Защо не съм го намерил? Защото не съм намерил положението на картинната равнина. През тази точка О построявам втора една права линия, перпендикулярна на вертикалата на обекта. Значи това е хоризонтална линия, това е вертикална на практика. Въпреки че в случая тази виждам вертикална, пък тая е хоризонтална, но всичко това е склопено. Това е обърнато. И сега би трябвало така да построя обекта, че този размер да ми дойде колкото може по-голям, но да не е по-голям от 70 см. Имаше един, нямаше сантиметри само, да дайте малко, да видя нещо. Би трябвало 66, 65, добре. Да кажем, че
до 63 даже. Добре да кажем, че ще бъде в някакви нормални граници всичко. И тази обежна точка ще я взема в края на листа, максимално в края. И тук фактически ще ми бъде хоризонта на първа проекция. Значи това е H първа проекция. Това е точката F1 вече. Това е точката F2. А това тук е точката H', с която минава хоризонта. И през нея аз се прикарвам моята картинна равнина. Вече това е истинското положение на картинната равнина в перспективната система. И това истинско положение ми определя точката FV'. Тук са с примове. Точката FV ми определя ми точката H нулево прим и точката H'. Това са точките, в които точката H нулево е точката, в която главният лъч се провожда равнината. А точката H' пък е точката, в която картинната равнина се сече с основата, на която е поставен обекта. И точно тук се пада правата Хикс. Това нещо ми е правата Хикс в първа проекция. Значи това е Хикс първа проекция. И съответно Хикса и Хаша в първа проекция. Всъщност този триъгълник трябва да се го представя издигната и тук. И тяхната хоризонтална проекция е това, нали? Но вертикалната им проекция е друго нещо. А реалният им размер, мен ме интересува реалният размер, защото той е в картинната равнина. Тук съм си приготвил една лентичка, на която тия точки мога да ги пренеса, без да меря. Значи това е точка H. Това е точката H нулево. Това е тук точката H1. И това тук е точката FV. Разбирате ли? Значи тези три размера определят перспективната система. Още един път. Значи имате един размер FVH1. Тук имате втори размер. Аз и тук малко по-навън ще го извада. H1. H нулево. И третия размер ето тук. Е H нулево H. Всъщност ето тук. Така, H нулево H. И тези три размера дават един общ размер, който трябва да е по-малък от 70 см. Защо? За да мога да го събера в листа. Разбирате ли? И примерно сега аз избирам да не съвпада FV с O. Това тук е точката FV. И съответно точката H, точката
H нулево и това е точката H1, през която ще мине хикса в перспективното изображение. Значи това сега, тук ми е правата хикс в перспективното изображение, а ето това тук ми е хоризонта в перспективното изображение. И от тук нещата стават много лесно. Когато съм намерил перспективната система, вдигам обежните точки от единия хаш на другия. Значи точките F1 и F2. Това са реалните обежни точки вече. И точката FV има долу. Точката H0 е център на окръжността. Тя не ми трябва за нищо друго, освен да проверя окръжността. А самата окръжност дава радиус, който, значи истинския радиус е ето този тук в конуса. Това е истинския радиус R голямо. Ето това. В конуса на недеформираните проекции се намира радиуса, мерен от точка H0, който ще бъде средство за проверка дали съм работил вярно. И сега аз чертая с малко по-дебели моливи, обаче вие ще чертаете с тънките. Аз чертая с по-дебело, за да виждате по-добре. Сега става много лесно всичко. Тия три точки, в които линиите продължават, линиите или техните продължения пресичат правата хикс, отиват от единия хикс на другия и би трябвало да имате втори линеал, по възможност без ролки. С който вие ще правите дългите линии, които не можете да ги направите с триъгълника, или дори линия да имате, тя няма да е достатъчно дълга. Така че би трябвало да имате втори линеал. И същото действие ще го повторим с другите три точки. Тоест и тук имам една. Тук имам втора, в които другата система линии се сече. Другата система линии сече хикса. И това е точката F2. В нея влизат ето тия три прави линии. Влизат вътре. И това всъщност е стъпването на обекта. Виждате колко малка перспективка се получава. Това е малко триъгълниче, това е малко триъгълниче. Тук е точката 2. Това е точката 2. Това е точката 6. Това тук е точката 4. Точката 0, въпреки че тя не е материална, аз съм я отбелязал. Точката 1. Точката